Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в Централния стратегически клуб за анализи и свободна зона. С мен Георги Коритаров. Седя и си мисля, ако имаше библиотека, в която има книги на балкански автори и извадим, да речем, роман на Бесник Мустафа, един човек, който беше и външен министър за определен период на Република Албания. Разлистим го, след това извадим роман на Бранко Чопич, един сръбски автор, много известен от по-ранен период. Разлистим го, оставим го, след това извадим книга на Вера Мутавчиева, разлистим я, получим своите впечатления, оставим я. Всичко това, за което ви говоря, го правя, за да подчертая нещо, което и без това си го знаем. Някои са го позабравили, други обаче активно го помнят и дори го припомнят, работейки с този пример като илюстрация за политическа и обществена стойност. А това е, че Балканите като регион са наистина едно от най-интересните, да не кажа дори най-интересното, най-атрактивното геополитическо ъгълче в региона на Европа. Защо? Защото мозайката от пъстроти, мултикултурализма като реално съжителство на изразители на различни религии, различните политически интереси и сблъсъци, различните интереси, амбиции и придвижвания на отделни държави в региона правят така, че каквото и да се случва, където и каквото и да се случва по света, тук на Балканите има една непрекъсната, устойчива, много дълбока интрига. Интригата да се мисли политически. И ако започвам с този малко отдалеч, както се казва, пореден кубистичен анализ, както вече бях казал, че ще наричам встъпленията си, то е за да отбележа, че две неща заслужават особено внимание и в центъра и на двете като процес е България. А в по-разширен контекст и двете имат отношение към регионалната сигурност. Да започнем, въпреки че не това ще бъде централна тема днес, с няколко разсъждения по повод на нови събития около договора за добросъседство между България и Македония, който беше подписан от двамата премиери, Заев и Борисов, на 1 август. Този договор, за чиято стойност вчера и днес в някаква степен по време на другите си срещи напомни председателя на българския парламент Димитър Главчев, наистина има определена стратегическа стойност като инструмент за отместване на едно от множеството препятствия пред Република Македония по пътя към членство в НАТО и в Европейския съюз. В същото време обаче, особено посещението на Димитър Главчев, беше насочено към това да илюстрира колко важно ще бъде двата парламента, българския и македонския, да дадат съвместен сигнал на подкрепа към принципите в подписания между премиерите договор, като го ратифицират със съответното консенсусно мнозинство. Ако за България сигналите към момента са, че такова мнозинство ще бъде оформено при ратификацията на договора, то в Македония от днес можем да четем един много категоричен друг сигнал. Парламентарната група на опозицията, това е ВМРО ДПМНЕ, доскоро управлявалата партия на бившия вече премиер Никола Груевски,
е поискала официално оставката на сегашния външен министър Никола Димитров, като първият аргумент за искането на оставка е това, че договорът с България бил прибързан, преждевременен и в ущърб на български интереси. От тук можем да направим един категоричен извод, че макар и дори да допуснем, че количествено от групата на ВМРО ДПМНЕ ще се намерят депутати или по-скоро биха се намерили такива, които или да гласуват въздържал се, или да не присъстват в залата, за да избегнат неудобството от вота си, или пък дори някои от тях да го подкрепят, официалният политически знак на ВМРО ДПМНЕ е, че те са категорично против този договор. Това не че ще попречи на ратификацията на документа, но по-скоро ще създаде една въпросителна при евентуално бъдещо завръщане на ВМРО ДПМНЕ във властта. Как биха се опитали да ревизират и какви ли обструкции биха правили по въпроса за договора. Със сигурност има какво да се прави. А ако са прекалено интелигентни, не че трябва да ги подозираме, но не бива и да го изключваме, сигурно биха си направили някои изводи, като например, че този договор като текстове и като дух изобщо не е небалансиран и че той в никакъв случай не е в ущърб на македонски интереси. При негов прочит и определена интерпретация той може да бъде превърнат в едно мощно оръжие за непрекъснати атаки срещу български крайни националистически аспирации. Във всички случаи при умела работа с текстовете и духа на този договор, дори партията, която е декларативно противник, каквато в случая е ВМРО ДПМНЕ, би могла даже да речем в един момент да каже: добре, нека да остане този договор, щом толкова Европа настоява за това, да използва текстовете му така, че да го обърне срещу определени късогледи български политики. Защото ако този договор има в нещо стойност, това е стойността наистина да постави на равноправна основа отношенията между България и Македония. Равно отношение между две еднакви в правата си държави, равностойни нации, равностойни народи. При това имайте предвид, че в Македония има една особеност. Декларацията Георгиевски-Костов беше от 1999 година, т.е. 3 години преди подписването на Охридския договор. Значи понятието народ, което понятие присъства и в декларацията на Костов и Георгиевски, две държави и народи, Македония и Албания, след Охридския договор придобива една малко по-различна стойност, защото албанците получават един импулс в развитието си като държавотворен народ. И затова, когато този договор вече е подписан, а той е подписан не само след Охридското споразумение, говоря за междудържавния договор, но е подписан и след така наречената Тиранска платформа, това означава, че под народи на България и Македония се разбират, ако говорим за български и македонски народ в граждански смисъл на думата, български и македонски граждани. Като гражданите на Македония са етнически македонци, етнически албанци и изброените в Македонската конституция. А ако говорим като етносъставки, това са македонски народ и албанци, които в немалко части са над 20% от населението. Нека да припомня, че албански език има статута на служебен, официален език в тези райони, където населението е над 20%. Албански език може да се говори спокойно и свободно в македонския парламент, а и документи официални могат да се подписват и да се написват както на македонски, така и на албански. Ще премълча защо го казвам и какво е сравнението с българските реалности по въпроса за майчините езици. Проблемът обаче е в това, че тук трябва да имаме една синхронизация на разбиранията
и една синхронизация на усещането кой кого и на какво учи. Ако в договора пише, че България ще преподава своя опит в евроинтеграцията и атлантическата интеграция на Македония, то по въпроса на между етническата демокрация може би има какво да научим от Македония. И ако това е единия сегмент с голяма въпросителна по темата сигурност, развитието и динамиката на отношенията между България и Македония и възможностите за изненадващ прочит и прилагане на договора, то има още нещо, което ще бъде всъщност темата ни. Отваря ли се нова страница в българо-турските отношения? Тези, които са чели внимателно програмата за управление на коалицията ГЕРБ Обединени патриоти, може би са забелязали, че има едно изречение, в което пише, че България ще трябва да следи много внимателно за прилагането на споразумението между Европейския съюз и Турция за бежанците. Как обаче България да следи за това, когато междувременно между Турция и големи страни членки на Европейския съюз възникна такава криза, в резултат на която произтекоха невероятни по обидните си квалификации и обвинения. Например, турският президент каза, че Германия подкрепя тероризма. Германският външен министър поиска от Турция да направи избор или да спазва европейски правила и норми, или ще й бъдат спрени 4 милиарда и 100 милиона евро от тези, които и без това са заложени в договора, срещу която сума Турция трябва да държи няколко милиона бежанци, над 4 милиона бежанци на своя територия. И в същото време виждате каква невероятна сложност, не по-малко драматична криза, отколкото тази в другия фланг в региона, в българо-македонските отношения, с оглед на превръщането на договора в инструмент за правене на политика от страна на опозицията. В случая в Турция обаче имаме нещо, което има персонално измерение, и това е дали политиката, чийто символ беше Сюлейман Гюкче, досегашен посланник на Република Турция, ще бъде променена след септември, когато дойде в функции новия турски посланник Хасан Улусой. Човек от дипломатическата кариера, за когото не знам какво трябва да се очаква, но какво всъщност трябва да очакваме, ще ми каже гостът ни тази вечер. Това е Мехмет Юмер, колега журналист, главен редактор на вестник Седмичен обзор и бивш главен редактор на вестник Заман. Само след секунди започваме по темата: отваря ли се нова страница в българо-турските отношения? Това беше от мен в кубистичния анализ. След малко почваме. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, господин Коритаров, на вас и на нашите зрители. Почнах от Македония. Няма да се връщам към това, защото ще ни се разшири прекалено много периметъра за дискусия, но когато говорим за българо-турските отношения, може би все повече се налага една необходимост да се отговори на един въпрос пред скоби. И това е въпроса: кое е с по-голяма стойност? Отношението към демокрацията и към човешките права, или отношението към регионалната стабилност? И как да се намери баланс? На мен от вашето, без да ви хваля, впечатляващо въведение от вашата интродукция, ми направиха две думи впечатление: сигурност, национална сигурност и политическо решение. Тоест, много добре, и мисля, че и зрителите схванаха това, което вие премълчахте.
Всъщност, другият въпрос беше политически или трябва да гледаме исторически. Тоест, как трябва да гледаме на нашите взаимоотношения с нашите съседи. От гледна точка на геополитическата конюнктура или последователност, или историческата. Този въпрос, който поставяте, между другото, геополитическите фактори диктуват по-скоро така нареченото добросъседство понякога главно поради икономически съображения и в условията на интегрираща се Европа, от която сме и ние част. Това, което обаче вие поставихте като въвеждащ въпрос за избора между човешките права и демокрацията или стабилността в региона, е изключително важен, ключов и така още други епитети сега не се сещам, но е много важен и аз така смятам. Защото не веднъж съм изтъквал, че това, което наблюдаваме, особено след опита за военен преврат в Турция от 15 юли насам, е фактът, че още Европа няма своя категоричен отговор и още не е поставила доста по категоричен начин отношението си спрямо съвременните политики в Турция. А това са, тя или трябва да каже дали ще работи от тук нататък след референдума на 16 април, вече напълно овладял цялата държавна машина президента Реджеп Ердоан, дали ще се работи с него за сметка на стабилността в ущърб на демокрацията и човешките права, или обратното. Дали ще се предпочете спазването на човешките права и демократичните ценности, които напоследък в Турция много примери, практики и сигнали показват, че са доста на заден план. Тоест, или Европа ще ги защитава. Този въпрос още стои висящ. На него трябва да се търси отговор обаче. И аз така мисля. Според мен, аз имах тук една статия напоследък се появи в третия брой на списание "Политически хоризонти", режимът на Ердоган и преобразуването на съвременна Турция. Там просто се опитвам да разглеждам, правейки съпоставителен анализ на събитията, случващи се на юг от нас, как става утвърждаването на едноличния режим при Ататюрк, който общо взето се оформя и анализира като авторитарен, и какви са приликите, какви са разликите в съвременните условия в съвременната Турция, и оттам да стигнем до някакъв извод. Пак ще използвам да припомня любителите на поглед към политиката през литературата, могат да си потърсят, ако не са го направили вече, изключителния роман на Кемал Тахир "Кръстопът", който всъщност по повод на казаното от вас как се утвърждава едноличния режим на Ататюрк, това е описано в този роман. Много правилна препратка. Да, това е наистина, препоръчвам и аз този роман, въпреки че той е част от една трилогия, но сега това са детайли. Другите неща не са преведени. Не са преведени, но факт е, че много е деликатна ситуацията, в която сме изправени, и за да обобщя казаното до тук, въпросът за демократичните ценности, човешките права или стабилността в региона, ние сме част от Европейския съюз, господин Коритаров, и мисля, че по-малко солови акции и повече игра в екип. Тоест... Ето това е големия риск. Или по-скоро голямата неяснота. Защото
Има ли екип в Европейския съюз? Особено когато говорим за отношения към Турция. Споделя ли България гледната точка на Себастиан Курц, външен министър на Австрия, който призовава към прекъсване изобщо на преговорите за членство с Турция? Очевидно не, защото българският премиер изразява позиция, че трябва да продължат тези преговори. Нито пък очевидно споделяме и позицията на германския външен министър Зигмар Габриел, защото най-малкото пък ние сме фактора, който може да подкрепи идея да се прекратят обещаните пари за Турция, срещу които тя се ангажира да държи мигрантите на своя територия. Следователно, в Европейския съюз има разнобой. Когато има такъв разнобой, България обаче е поставена в супер деликатна ситуация. Тя трябва да прави политика на собствения интерес към Турция. И тук е големия проблем. Ако ние сме част от Европейския съюз в смисъла на демократични ценности, наистина би трябвало да изправим глас в защита най-вече и на такива наши колеги журналисти, които са репресирани заради проявена различност в говорене, писане и изразяване на мнение. Ако обаче България иска да пази сигурността си, тя наистина трябва да поддържа добросъседски отношения и в една много специфична ниша да бъде наистина говорител на Турция пред Европейския, пред Брюксел и на Брюксел пред Турция. Деликатен. Тоест да поддържаме баланса на отношенията. Как се прави обаче такова макроравновесие между отстояване на принципи за човешки права и такава деликатна дипломация? Аз не мога да разбера. Затова дипломацията е висша математика. Сега се хващам за две неща от вашите думи. Първо, решението на Европарламента с 477 за беше гласувано и препоръчено на Съвета на Европа да реши дали трябва да се продължат преговорите на Турция за еврочленство. Съвета на Европейския съюз. Точно така. Да. Съвета на Европейския съюз. Благодаря за това, че ме поправихте. Така че там има по-скоро солидно мнозинство. Има разнобой, разбира се, но в Европарламента това беше демонстрирано. Това са само фактите. От друга страна, ние трябва да си дадем отговор на въпроса, след като вие повдигате тази тема ценностна ориентация. Ами, точно заради нашата ценностна ориентация Европейският съюз ни прие. Всички знаеме, че ние с Румъния не бяхме доста добре подготвени за това еврочленство. Аз не го говоря наизуст. По турски канали в едно интервю съм чувал как един от по-бившите депутати в Европарламента го каза в едно интервю. Ние в една дискусия, в която се обсъждаше членството на депутат от... Мисля, че да не подвеждам зрителите, мисля, че беше от Германия, но не съм сигурен. Възможно е. Сега там 27 страни не мога да ги... Аз само запомних интересното от този разговор за членството на Турция в Евросъюза, че тогава беше вметнато само в едно изречение този факт. Тоест, ние приехме България и Румъния, въпреки че не бяха достатъчно готови, каза той. Така че ние сме без съмнение приети и сме част от Европейския съюз, защото сме част от тяхната ценностна система, господин Коритаров. В това аз не се съмнявам. Обявихме се поне като част от тази ценностна система. Доколко изповядваме тези принципи, е въпрос вече на вглеждане. Точно така. Значи, приемам вашата дума вглеждане. Това е много така точно отразява в момента това, което искаме да кажем. Да, като се вгледаме, но аз примерно като се вгледаме също не виждам много така голяма дистанция от тази ценностна система. Примерно за себе си мога да кажа. Така че това беше
основният аргумент ние да бъдем част от европейското семейство. Ето в този смисъл, вече в този ред на мисли, можем да кажем, че за нас водещият фактор също трябва да бъде ценностният, т.е. ценностната принадлежност. Но, разбира се, България трябва или не за да бъде говорител или пък в известна степен застъпничка на интересите на Анкара пред Брюксел. Вече това е въпрос на много дълго анализиране на конкретните ситуации, защото миналото правителство, още когато Ахмед Давутоглу беше премиер, също имахме такава амбиция ли да го кажа или роля ли да го кажа за тези преговори между Анкара и Брюксел. Сега, след срещата си в Париж и Берлин, премиера господин Борисов направи посещение после в Анкара. Да, това също трябва да се претегля, но аз пак повтарям, значи геополитическото разглеждане на проблема за ценностната принадлежност и за регионалната сигурност не трябва да ни отдалечава от нашата ценностна принадлежност. Само, че има нещо, което тук не знам дали не се разбира или просто няма необходимия експертен ресурс да се прави. Когато говорим за такава сложна конструкция, България да бъде своеобразен говорител или посредник между два сложни субекта, каквито са Анкара и нейните интереси, и съответно Брюксел като символ на Европейския съюз и неговите интереси, трябва да имаме предвид, че ако стандартно погледнато дипломацията е дейност между държави, т.е. реализира се от външни министерства, то в един по-разгърнат вид можем да говорим при сложно развити и отчетливо осъзнаващи интересите си общества за едно разслоение. Освен държавите чрез легитимната междудържавна дипломация, чрез външните министерства, което означава изпълнителната власт в съответните страни, спокойно може да се разгръща парламентарна дипломация на ниво парламенти, междупартийна дипломация в смисъла на външнополитически контакти на партии, а също така дипломация на неправителствения сектор. От тази гледна точка ние търпим сериозен дефицит, защото нито наблюдаваме поне до сега активна роля на българския парламент при правенето на външна политика. Между другото, отиването на Димитър Главчев в Скопие би могло да се окаже първа стъпка за изграждане на ново качество на парламентаризма, като външно-политически фактор. Но до сега го нямаше. Значи, междупартийна. Движението за права и свободи, за огромно съжаление, проспа 25-27 години. Нищо не направиха. Вместо те да бъдат един много специфичен мост, наистина, в отношения, които да бъдат сложно построени. Не, че те не поддържат връзки с опозиционната партия. Поддържат, ама в момента не това ни е нужно. Другата партия ДОСТ, тя катастрофира поради тотална интелектуална немощ. И да не говоря. НГО сектора пък въобще не се интересува от такива неща. Така че сложността идва от това как една държава едновременно да изповядва ценности демократични и да поддържа добри отношения с съсед, който затваря журналисти. Наистина вече
тласкате разговора към конкретни неща. Това е факт. Аз си спомням, между другото, тук, когато беше президент господин Росен Плевнелиев, каза, че на отварянето на автомагистралата, която за 5 часа свързва Истанбул с София, вече не си спомням коя година беше, но той каза, вместо да се насочваме, нали, към Лондон, към Европа, тук сме на няколко часа разстояние Истанбул. Взимам повод от думите ви за липсата на интерес или минималния от НГО сектора. Да. Наистина тогава ми направи силно впечатление това, което каза тогавашния президент. И си е факт, то даже не заслужава толкова голямо внимание в смисъл такъв, че дори и с средния бизнес да контактува нашия бизнес в Турция, защото там наистина допреди известно време, когато още не бяха назначени синдици на всички или на повечето частни компании, наистина беше добре развита икономиката, бизнесът просперираше. Така че това 27 години и в НГО сектора не се случваше. Един такъв контакт с средния ешелон на турския бизнес беше доста, щеше да даде доста силен тласък. Абсолютно сигурно, да. Така че слабия интерес и липсата на такъв, сте прав. Тук много добре отчетохте този факт. От друга страна, сега за Движението за права и свободи, те главно с своята доктринална близост с Републиканската народна партия на Кемаль Кылычдароğlu, по-рано Денис Байкал, може би не можаха много да намерят такива с управляващата АК партия. А за междупарламентарното ниво това вече пак зависеше от нашата енергия, ентусиазъм, да сме обърнати към и главно да сме заети с еврочленството ни и може би това стана за сметка на други контакти. Но винаги България е подкрепила в този смисъл еврочленството на Турция, при условие, че тя изпълни всички критерии. Сега, когато почнем по-конкретно на вашия въпрос да отговаряме, трябва да се взрем, да се вгледаме, както вие казахте, в самата турска действителност. Това ще стане след много кратка пауза. Нека да я направим и продължаваме. Продължаваме разговора с моя гост тази вечер. Това е Мехмет Тюмер за това дали се отваря нова страница в българо-турските отношения. Повода точно така да формулирам темата е новината, че от септември или след септември тук трябва да встъпи в длъжност нов посланник на Република Турция и той се казва Хасан Улусой. Преди обаче да говорим за очакванията, свързани с неговото пристигане, преди паузата стана дума, че е добре да се вгледаме в конкретиката в Република Турция. Как изглежда тя? Много удачен въпрос. Значи, аз не само и аз, но по-скоро съм склонен наистина да правя един анализ, който се гради преди и след референдума на 16 април. Тоест да разглеждам новата страница, която турците отвориха след, или конкретно на датата 16 април 2017, сиреч тази година. И преди това другият аргумент е, че може тази страница да се разглежда 15 юли 2016 след опита за военен преврат. Така че и двете могат да послужат като поглед за това на къде върви Турция след опита за военен преврат или на къде върви Турция след референдума на 16 април.
Значи, двете неща са взаимно свързани. Поводът или опитът за военен преврат не послужи, за съжаление, това го изтъкват и мнозина анализатори, главно турски, че не бяха изправени пред съда истинските виновници. Сега в съдилищата се влачат журналистите. Миналата седмица бяха тези от вестник Джумхурият. Успоредно с това тече и разпита и показания се дават и от участниците в опита за метеж, но там чакаме просто какво ще излезе, какви присъди ще излязат, но едно със сигурност вече знаеме, че след референдума Турция стана зависима и подчинена само на един човек. Това е сега действащия президент Реджеп Таип Ердоан. Обаче, мислих си, ако турската държава в лицето на Ердоган и един много тесен кръг около него знаят кои са истинските организатори, инициатори на преврата, знаят истинските мотиви, но поради геополитически причини и съюзнически обвързаности не могат да ги назоват пряко. И тогава те биха потърсили синоним. Синоним на срещу когото да разгърнат атака или респективно обвинения. С което да подскажат, че всъщност знаят кой е истинският организатор на преврата, но просто не го назовават с точното му име. Нямам еднозначен отговор, защото всичко това, което се изписа, което се каза и което тече в момента, става за сметка на буквално на живота на хората, които попадат в затворите, защото немалко са самоубилите се. Самоубийствата в затворите зачестиха. Немалко са... От тези ново задържани след преврата. Веднага след преврата. Самоубийства. Такива, да, такива поне за 2016 бяха над 20. Сега над 560 майки с новородени деца са вкарани в затвора от момента на опита за военен преврат. Така че това, което повдигате като въпрос, звучи логично, аргументирано, дори издържано, но в един момент трябва и да се вгледаме върху съдбите на тези хора. Фактически, аз тук неотдавна попаднах на едно писмо до журналиста, много известен Емин Чоляшан, турски журналист от вестник Сözcü, който публикува писмо от затвора. И човека просто обяснява неща, които не знам, аз четейки не мога да си ги представя, те как издържат на тези условия. Тоест, каква е стайната температура в сравнение, тя е няколко пъти повече от жегите навън, колко са 3 пъти повече в една килия. И той така беше озаглавил, нали, в своя материал писмо от Зандана на Ердоган, нещо такова звучеше. Така че ето е и другата реалност. Само че дали това, което се знае от, да приеме много малко тесен кръг и самия президент, и обаче не се посочва. Ако е така, правя хипотеза. Да, но тази хипотеза някъде още в началото се препъва в самите думи и показания на президента Ердоан. Той веднъж дава в своето интервю 1 час, друг път дава друг час, трети път казва, че е научил от зеци. Тоест, те неща, като не можем да ги навържем в една логическа последователност. И може би нарочно е направено така, че да не можем да ги навържем. Но господин Коритаров много стърчи по този начин. Ако трябва,
А и това, че стърчи, може да не е случайно, защото измежду всички неща, които стърчат, най-много стърчи едно. Ако това беше опит за преврат, който е бил проспан от турските служби за сигурност и се е провалил по случайност, тогава на първите 5 минути след развръзката директора на Националната разузнавателна служба трябваше да бъде уволнен, ако не и разследван. Говорим за Хакан Фидан. Не само, че не беше постъпено така, но той продължава да се изпълнява функциите, нали така? Абсолютно. Какво означава това? В една автентична кризисна ситуация не би могло да има подобна индулгенция. Това, според мен, това означава, че от някъде те са имали информация, категорично се разграничавам и отхвърлям внушение, че превратът е организиран от Ердоган. Невъзможно. Защото по много причини, точно както е невъзможно 11 септември да е дело на ЦРУ. Абсурд. Проблемът обаче е в друго. Ако е получила информация и то от интриганти, с чието ракети сега ще си защитава двореца. Това не е ли символ? Ердоган ще си пази сигурността на двореца с руски ракети. Защо един президент на натовска държава ще си защитава двореца с руски ракети? Това е демонстрация на нещо. Това е политически сигнал. Разгледан в контекста на руско-американските влошени отношения, това е сигнал, че в тази криза Ердоган застава срещу Съединените щати, но не защото е на страната на Русия, а защото припознава в образа на Съединените щати фактор, който не назовава с думи, но не е защото не му екстрадират Фетхулах Гюлен. По други причини. Очевидно. И, нали, от тук правим следния извод. Няма как да каже какво е станало, какво би могъл да знае. Следователно, той казва, добре, обаче аз ще почна да разчиствам сметки. И аз допускам, това вие ще кажете дали е така. Със сигурност има хора завършили на Запад, завършили в Съединените щати, натовски офицери, хора служили в щабове, в квартири на НАТО, в Инджирлик, които са в затвора. Нали? И това знаете ли на какво ми напомня? Това само хора, които са се занимавали с тази извратена тема, могат да го разберат. 1948 година Сталин и Тито влизат в тежък конфликт. Знаем ГУЛАГ, лагерите на Сталин какво представляват. Йосип Броз Тито и югославските комунисти, близки до Тито, организират система от лагери, описани от Антония Исакович, един от най-големите класици в югославската литература, Харватин, като най-яркият е на остров Голи Оток, където затварят симпатизанти на Сталин. И това е най-голямото извращение. Сталинисти са хвърлени в лагери, в държава, която е антисталинистка, като е антисталинистка, тя е антигулаг. Тоест, виждаме цялото извращение, което е, може би, примера на Турция показва, че такъв тип извращение не е свързан само с идеологии, но и с такъв тип режими. Защото ако Ердоган, примерно, беше друг човек и знаеше това, което знае, от това не следва, че той трябваше да хвърля невинни журналисти по затвори. Заради нещо. Нали? Напротив, той можеше да си консолидира държавата по съвсем друг начин. Нали така? Досетливите хора веднага ще уловят мисълта ви, без много да се напрягат. От друга страна,
Това, което и аз наричам в моята статия режимът на Ердоган и преобразуването на съвременна Турция, предполага, че наистина съвременна Турция се преобразува, се трансформира в момента. Само че докъде ще стигне или дали въобще ще има някакъв финален завършек с благополучен за турския народ, за турската държава край, още не е ясно. Сега тук наскоро минаха назначенията в армията. Виждаме, че вече армията лека по лека, не тотално, но лека по лека президента Ердоган ще започне да тежи неговото мнение, неговите хора там. От друга страна, с ракетите, значи вие обхванахте много широк периметр от въпроси, на които трябва с много малко отговори да засегнем всички, но сега въпросът дали той ще си пази границите, територията с руски С-400 или други, въпросът е вече напуска очертанията, регионалните очертания. Защото, да, 40 натовски генерали след опита за метеж поискаха убежище в Германия и го получиха. Президента Ердоган за това е много бесен специално на Германия. Той даже в свое изказване го каза, защо държи журналиста на Die Welt Денис Юджел в затвора. Ами казва, дайте нашите метежници, за да ви върнем журналиста. Не ви ли напомня и на нашите зрители медицинските ни сестри в Либия? Дайте да решим въпроса с Абдел-Азис Миграхи, който беше заради атентата в Локърби, в затвор шотландски, и ще реинтегрирайте Либия и ще пуснем сестрите. Същото нещо. Това е едното измерение. Геополитическото за тези защитни ракети, защо се предпочитат руски и така нататък, обаче напуска вече, пак повтарям, очертанията на регионално ниво и издига проблема на геополитически. Да. Защото откъде да сме сигурни, че ако Турция направи завой извън НАТО, ще бъде много добре приета в Евразийския съюз, да речем. Това не можем да бъдем сигурни. Не сме сигурни. Още повече, само да кажа, защото това също е много интересно подсещане. Тази книга, интервютата с Путин на Оливър Стоун, има цяла глава за руските отношения с Турция. И как говори Путин за Ердоган. Значи, изключително критично, нали? Това е въпрос е за отношенията Русия-Турция в контекста на сваления руски самолет. Точно така. Изключително критично, което е потвърждение на смисъла на вашия въпрос, ама няма гаранции, че Турция ще бъде приета особено радушно в Евразийския съюз. Да, Путин, Оливър Стоун го пита на няколко пъти и той отговаря не само сдържано и хладнокръвно, но както казвате, критично. Защото той много пъти подчертава, да, той в Лондон на срещата ме попита и ми поиска това, но не повдигна въпроса за сваление са. Да. Така че, да, и точно за това казвам, че тук вече измерението се изкачва на най-високото стъпало на геополитика. И от тук нататък, откъде да сме сигурни за този критичен тон на Путин и между тези редове на неговите отговори, които дава на Оливър Стоун, няма една цел, която да отслаби Турция като партньор, не, но по принцип като фактор в Близкия изток, защото дали Русия ще припознае Турция като партньор, да, това в думите на отговорите на Путин го виждаме. Той казва нашия партньор Турция. Така говори. Да, но той и за Съединените щати говори нашия партньор. Така че много е деликатна и тук анализът може, рискуваме да се заблудим, господин Коритаров, в един момент. Наистина трябва много солидно да задълбаем в темата. Така е.
Но на фона на цялата тази сложност, не проистича ли още една сложност и тя вече е в обсега на персоналната промяна, която предстои? На фона на тези сложности, за които до сега говорихме, не е ли не по-малко сложно да предвидим какво ще ни донесе Хасан Улусой като нов посланник на Турция? Аз много съм, как да кажа, любопитен или с интерес просто следя темата, защото става дума за отношенията между България и Турция, които са градени в, ако изключим някои моменти, в духа на добрия тон. Сега изключваме 84-та, все пак и другия въпрос, че сме принадлежали до 89-та към два различни лагера, но пак повтарям, в добрия тон, добрия дух на отношенията са на лице, мога да кажа, защото все пак и България е била внимателна, и Анкара. Значи този нов посланик ще дойде върху едно наследство, оставено от посланик господин Сюлейман Гюкче. А той какво ще остави в наследство е ясно на всички. В известна степен, както вие споменахте в началото за ДОСТ и за ДПС, в известна степен едно разединено малцинствено общество, нали, в своите отношения. Само че израз за разединено малцинствено общество може да бъде категоризиран и по друг начин. Плуралистична система, плуралистична, най-малкото да не кажем и много партийна система в рамките на малцинствената общност. Това лошо ли е? Абсолютно не е лошо. Напротив, даже е обогатяване, но като замисъл, като резултати и последствия. Знаете, че и министър Мюездин на Турция буквално открои подкрепата на южната ни съседка с своя призив пред изселниците, нали, да се гласува конкретно за една партия. Така че тук вече, господин Коритаров, пада една сянка на съмнение. Иначе, на теоретическо равнище, вие сте прав. Плуралистично, разнообразие, предоставящо по-богат избор дори на малцинствената група. Във всички случаи това е по-добрият подход. Наличието на многообразие и право на избор. Резултата не ми вдъхва това само, че. Този резултат е такъв поради особености на електората и на ръководствата на тия партии. Ниска камбанария. Истината е, че за разлика, например, от такива партии в други страни или дори да вземем дипломатическата традиция на турската общност на остров Кипър, на изключително, дори мога смело да кажа, на световно равнище на политическа компетентност. Така очаквам и аз една... Тук очаквам от новия посланик поне една тиха дипломация и поне съобразителност, че България е вратата на Турция към Европейския съюз. Което просто доказва една друга теза, че с така умели ходове в политиката Бойко Борисов направи така, че постигна една цел, поставена от Иван Костов още, но тогава Костов не можа да я реализира, а тази цел беше да елиминира етническите партии като посредници в междудържавните отношения и да иземе функцията на контакта България-Турция от правителството. С Месут Йылмаз, когато беше в Бурса, срещата му с изселниците. Така беше, да. Така беше. Това нещо сега със сигурност, не знам дали дългосрочно и стратегически, но поне в момента е овладяно от Бойко Борисов. Съгласен съм с вас. Трябва да приключваме, да се надяваме наистина на добри страници в българо-турските отношения. Умни, интелигентни и добре четени. Както и връщайки се към началото, да се надяваме на много добър прочит на дълбочината на текстовете в договора на България с Македония, на заложените там рискове и, разбира се, търсенето на
превенция срещу превръщането на тези рискове в проблем, чрез качествено нови политики. Благодаря на господин Мехмед Чумер за неговото гостуване. След няколко минути останете с новините на TV+ и с девиза ни "Пещерата прави свободата". А аз отивам да си взема колата.